Децата от Украина могат да бъдат записани в училище до 2-3 дни след получаване на личен номер на чужденеца. Това каза началникът на регионалното управление по образованието във Варна Ирена Радева по време на брифинг на областният координационен щаб във връзка с бежанската вълна от Украина. По думите, процедурата за получаване на статут е достатъчно ускорена и с получаване на идентификационна карта всички ще имат достъп до образователната система, след като подадат своите заявления. Имаме случаи, в които украинските граждани са успели да вземат със себе си документите за образование, които имат. В този случай, както и досега, те минават през регионално управление на образованието и съгласно наредба 11 за оценяването, ние успяваме да легализираме тези документи, работим с по-кратки срокове, с оглед по-бързото насочване на тези ученици и включването им в образователната система. По-сложен е приемът в детските градини и ясли, тъй като вакцинационният календар на двете страни се различава. Без задължителните ваксини децата не могат да посещават детските заведения. Да имат имунизационни картони, в които да са вписани съответните имунизации от раждането на детето. В повечето случаи се оказва, че те носят или носят такъв документ, или може да им бъде изпратен, сканиран. Така че говорих с РЗИ, колегите казаха, че този документ и сканиран ще бъде признат. От инспектората по образование стана ясно още, че украинските деца ще бъдат приемани и над бройката за план прием в училищата. Това значи, че няма да има значение броя на учениците в паралелката, в която децата ще се обучават.